приятели! Днеска мога да ви покажа, че аз имам днеска нов личен дневник. Много се вълнувам. След малко ще дойда. Откъде е хим? Ето го. Няма да пишем вече с тази химикалка, но пак става, ще си пише с тази химикалка. На кой? На Данил ли? Ако беше номера да е, аз съм с нов. Аз иди. Аз съм с нов, бе. Имаш ли му номер? С нов. Много се вълнува, ама много. Това даже си пише. Не пише много. Ето. Аре бе, майка ти млъкна! Ето пише. Но как става? Ама аз колко се чуем ти? Малко идва. И сами от тебе! А това какво? Това е химикалка става. Не се шегувам. Това става химикалка. Никой не иска да знае за това. Кажете на никой. Тук пише. Кажеш ли, няма да участваш на отбора ми. Няма да ти изпращам никъде неща. Ти сама ще си ги изпращаш и няма изобщо никакви неща да ми правиш. Чули? На мен ще ми казва тая. Ти точно там, къде гледаш. Ти комфортно. Не иска да ми се занимаваш главата ми. Айде излиза от този клип. Ти ли ще ми кажеш от този клип да излизам, защото аз имам клип. Тъй като нямаш влог и не си инфлуенсърка, аз съм инфлуенсърка и имам влог. Така че писи бабата. Това го брази в теб.
Разбрали бе? Лъчи си там. Да, ма. То, приятели, аз с теб те говоря. Казвам ти, какво гледаш? Изчезвай. То си има такива. Сега ще ги нарисувам. Първо ще започна с тези. Да. Добре, започнах с тея. Не можеш да там не целеш. Аз пробвах. Места, море. Места и места море. Къде се на хартията? Мамо! Айде, дай ми парите! Парите ще ми даде майка. 20 май. Мамо! И той сам се започва. Тати, мамо? Други ден. Значи, че ми... Каза, че сега ще ходи да работи. Други ден. Сега с други ден ще кажа проблем. Мами, към 4 часа тати ще си дойде, нали?